Време е за интервюто. Пореден ултиматум в управляващото мнозинство около поста на бъдещ външен министър. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов днес беше ясен. Мария Габриел става премиер, а постът на външен министър остава при ГЕРБ. В противен случай отиваме на извънредни парламентарни избори заедно с европейските през месец юни. От ППДБ отговориха, че ултиматуми не приемат. Поканихме политолога Любомир Стефанов, за да поговорим за това, кое от тези неща е възможно да се случи и кое е малко вероятно. Здравейте, добре дошли. Прави впечатление, че фронтовете всъщност вече не са един, а са два, на които воюват хората, които участват в управлението. Единият фронт е в общината, другият е в националното управление. В общината по-опитният, в обиграният, в битки спечели вчера. ГЕРБ се върнаха в управлението, ППДБ като че ли дадоха доста назад. Това, което очакваха да се случи, не стана. Въпросът е обаче по отношение на този пост на външен министър. Човек си казва, толкова ли е важно за това кой ще бъде външен министър или всъщност там се цели нещо друго. Чия воля? Кой ще води? Кой кого ще води за носа? Да, може така да го разгледаме. В Общинския съвет, само да обобщи ситуацията, според мен, продължаваме промяната и кмета няколко пъти инициираха преговори, обаче не са отишли на преговорите, където са решили мнозинствата, които вчера за тях не зна да конституираха не само председателя. Така стана. А комисиите. Това е политическа неопитност и незрялост. Що се касае до поста на външния министър? Той не е солов актьор, който е нечи рупор, както да. Академик Денков се опита да го опише, или носител на някаква интимна политическа воля, стремеж на страната. Той е министър, номиниран от премиера да изпълнява функциите на външния такъв. И министър-председателя му е началник. Когато министър-председателя води кабинет, той има политика и външния министър я изпълнява в областта на външните работи. Така че да, важно е, но чак толкова важно не е. Според мен е просто повод. Преамбил към следващ акт. Кой е следващият акт? Ето това ми е интересно да разбере. Кой е следващият акт? После ще се върнем на това, което каза академик Денков, но продължете мисълта си. Следващият акт е, може би, нов 4-часов този път разговор между лидерите на политическото мнозинство в парламента, за който този път да не разберем през недискретни подмятания в ефир. Аха, разбрах. И там, вероятно, арбитъра отново ще бъде господин Пеевски. Обаче да се върнем към премиера сегашния, който вчера господин Денков каза, че искането на ППДБ да оглави ведомството, външното министерство, след ротацията е логично, за да може зад граница да се чува гласът на формацията. Въпросът е, ако не стане точно така. Сега, аз си спомням външния министър Теодора Генчовска по времето на четворната коалиция. Там се беше получило по думата на много наблюдатели. Не знам какво мислите вие, че външния министър е едно, а вътре имаше друг център, който изказваше друга теза. Други информации излизаха от външно министерство. Има ли такъв вариант, когато се иска да се чуе какво мислят от ППДБ? Питам. Възможно е те да са се научили в някаква степен урок от точно този злополучен мандат. От друга страна, важно е външният ни министър и министър-председателя в следващите 6 месеца, да не казвам много повече, до края на мандата да говорят в един тон. И в една посока да гледат да вървят заедно, както би следвало, ако изпълняват обща политика като министри в Министерски съвет. Тъй като предстоят изключително важни решения за България, тези двама души, които и да са те, случай за госпожа Габриел, знаем външния министър, ще разберем кой ще бъде, трябва да свършат работата заедно. Но не като Белчо и Сивушка. Равностепенно. Ако това, което академик Денков каза, можем да го дадем на някаква степен на политическа незрялост, тъй като ничи министър, първо не е ничи партиен такъв, а пак казвам, Министерски съвет гласува в Народното събрание с мнозинство зад него. Ако е нечи, то е на мнозинството и изпълнява неговите политики, мандата, който има. А в такъв смисъл, може би имал нещо друго предвид, но не успява да го обясни. За съжаление, за пореден път управляващите чупят точно тук веригата. Какво му липсва на този кабинет, за да вървят нещата някак по-стройно, по-спокойно, без скандали понеделник, сряда и петък? Къде се чупи веригата? Едно коалиционно споразумение, което да казва, написано на лист и да се спазва, разбира се, кой какво може да прави, как да го направи и защо го прави, не би ли било стъпка в правилна посока в крайна сметка? Да, но не сме стигнали още до там. Приемаме отново идеята, в която между другото живеем като битност 30 години, че коалиционното управление е естествено за България, поради специфика на партийна, политическа, социално-економическа среда. И за да стигнем на ниво формулирано такова коалиционно споразумение, трябва да извратим 1-2 мандата на коалиционни правителства. Да, ще кажем, имахме тройната коалиция, имахме четворна коалиция, имахме и други коалиции, но не по този начин, не с тези приоритети, не с този размах. От партии, най-вече, които не са си
симпатизират, да не кажа, че бяха врагове в различни окопи. Затова, минавайки през този съобразен катарзис, ще върнем политическото доверие на необходимото ниво. А то е сътрудничество. Не доверие, не харесване, сътрудничество. Сега, заговорихме за господин Пеевски. Прави впечатление напоследък, че той определено арбитрира спорещите страни и казва, че не е добра идея, тъкмо държавата е тръгнала, сега да разваляме цялата работа и да отиваме отново на избори. Ситуацията като че ли е добра за Движението за права и свободи? Въпросът е обаче активността, амбицията на парламентарния лидер ще доведе ли до протягане към властта. И като казвам протягане на властта, нямам предвид само в кабинета, в Министерския съвет, в държавата, в регулатори, където се сетите, където има власт. Да, то не е протягане, а по-скоро ще бъде затвърждаване. Затвърждаване, добре, и така да. А нормално е партиите, които подкрепят едно мнозинство, да имат после решаващ глас, не, но поне консултативен, такъв много тежащ, назначенията. Държавната администрация не пада от небето, не отглеждане в инкубатор, тя е да по препоръки нечии на професионалната си общност, но и на политиците, които накрая ги гласуват, тъй като те носят отговорността за тях, в крайна сметка. Така че да, ДПС ще затвърди по-скоро позиции. Делян Пеевски работи доста в лично качество, да изглади имидж, да вземе позиция, която да бъде последователна, категорична, нещо, което прекрасно е научил от Ахмед Доган как се прави в ДПС. Така че в момента той здравомислието по-скоро дава нюанс. От едната страна съм аз, ДПС, който искам да вляза в изпълнителната власт, от друга страна е президента. Вие изберете по-малкото зло. Завършваме така. Днес се чуе една фраза. Кажи на Кирил Петков да не идва. Надяваме се, не сме на финала. Или като казвам надяваме се, не се надяваме, но предполагам, че по-скоро не сме на финала на тази сглобка. А ще има възможност да стигнем и до ротация, и до по-нататък. Категорично, ако го направим, ще дотворим нова глава в историята на България, която ще донесе по-скоро позитив, отколкото негативи. И това е свързано с търпение и със смирение. Любомир Стефанов, благодаря ви. Приятна събота и неделя на всички.